Плюс-минус по нова и Радио Нова Нюз продължава. Не с кой да е, а с Димитър Маринов. Здравейте и добре дошли. Изключително удоволствие да сте в нашата студия. Благодаря ви на вас. Как се чувствате, господин Маринов? Малко уморен, но все пак. От всякъде ви дърпа, да ви пипна, да ви видят. Повод за гордост, ама абсолютно заслужено. Не, и аз така го желая да бъде. Това е, което ми харесва. До кога сте тук? До събота сутринта. След премиерата на снимка с Юки си тръгвам. И си пътувате. Ще има ли носталгия? Сега със сигурност ви е хубаво и като се приберете, ще ви липсва най-вероятно. Да, аз на много от вашите колеги започнах да им обяснявам, че канейки ме, представяйки ми тези възможности, не ми правят услуга. Да. След това ще има една тежка носталгия за известно време. Има ли шанс за Димитър Маринов да се върне за постоянно в България? За постоянно не знам. Трябва да питам жена ми. Защо? Среда там вече имате, разпознаваемство или... Да, аз съм там вече 28 години, нали? 29 почти. Аз съм живял по-дълго в Съединените щати, отколкото в България, но това няма значение. Времето няма никакво значение. Да, верно, създал съм се с среда, имам приятели, имам работа. Особено сега нещата започват да навлизат в един друг свят. Но това няма никакво значение. Аз никога няма да откажа на българска продукция или творци, които биха желали да разговарят с мен и да направят предложение. Сега не мога да кажа, че бих дошъл в България за една година. Да. Но бих желал... Нещо смислено, някакъв мащабен проект. Да, разбира се. Аз, за мен, което е най-важно, е с какво мога аз да допринеса, по какъв начин аз мога да помогна. Вие казвате в едно интервю нещо интересно, че си искате Америка от времето, когато сте отишли там. Простичко, ако ни кажете с какво се промени Америка, явно не в толкова добра посока от времето, в което сте отишли. Аз не бих казал, че се е променила. Това е определено, че се определено. Това е въпрос на мнение. И то е мое лично мнение. Аз съм човек, който обича реда, обича дисциплината, има респект към закона, какъвто и да е той, след като живее в тази държава. И ако не ми харесва, ми дигай си парцалите и си заминавай. Ама днес как? Казвате, днес е, мисля, че основното нещо, което аз забелязвам и което на мене не ми прави добро впечатление, е липсата на респект и уважение към правителството, към реда. Сега ние не говорим за правителство политически като правителство. Говорим за закона, за спазване на закона, институцията, нормативите, защото всеки един от нас живее своите стандарти, но в крайна сметка ние всички живеем добре, когато спазваме законите, които са създадени. Това е интересно, което казвате, защото не знаете, че за българите в нашата представа Америка е символ на това закона се спазва. Най-малкото там полицаи, свещени и така нататък. Това си едно. Е, това е проблема, че напоследък този закон започва да варира в различни варианти, започва да се създават настроения, започва да се създават. Сега, има си своите проблеми. Да. Ние всички имаме тези проблеми. Има репресии на различни неща. Младите хора желаят промяна. Но тази промяна не се прави по този начин, по който би трябвало една разделено, според мен да се направи. Да. Заговорихме за политика. В крайна сметка и в плюс-минус говорим предимно за политика. За съжаление или не обаче, политика има страшно много и в Холивуд. Нали така? Разбира се, киното винаги е било една огромна политика. Най-силно средство за пропаганда. Да, може ли да кажем, че днес обаче политиката е малко в повече? Политиката е, може би, малко по-силно намесена, както, много, както да речем преди 15-20 години. И дето си казваме на български, всяка кружка си има опашка. Явно, това е момент, в който много хора се опитват да изявят недоволство, нежелание, несъгласие. И това си оказва влияние. Сега, дали на нас не харесва или не харесва, това е въпрос на разбиране. Политиката ли е намесена в киното или киното и изкуството е намесено в политиката? Питам ви, защото в Холивуд видяхме много хора, които имаха ясна позиция, кой трябва да е президент на Съединените американски щати. Да. Че не трябва да е Доналд Тръмп. Впоследствие имаше удар върху елита, така да се каже, в Холивуд. Кевин Спейси, видяхме какво му се случи. Някой го вързаха двете. Казаха, Тръмп сега си отмъщава. Какво се случва? Толкова ли е страшен антагонизъм? Това е така, винаги на тези теми, като се говори е нож две остриета. Аз съм предимно актьор, винаги съм стоял на страни от политиката и единството, което мога да коментирам е как аз се чувствам и как аз го виждам. Как виждате това, което се случи на Кевин Спейси? Много ни е интересно, Кевин защото Спейси... това е легенда, която обаче беше тотално остракирана и изключена от обществото. Кевин Спейси за мен е един гениален актьор.
И никога аз не съм го гледал Кевин Спейси като нищо друго, освен като актьор-професионалист. Дали сега е гей, дали си има преференции политически, това си е негов проблем. Това мене не ме вълнува. Това е човек, който винаги, когато е на екрана, малки или големия, за мен е... Мен ми спира дъха. И когато скандала стана, аз бях много скептично настроен от гледна точка на това, защото аз много го обичам като актьор. Много го уважавам като актьор. Единството вътре в мен беше ох, Боже, дано да не е верно. Поддържаше се тази кампания много сериозно и много тежко и в крайна сметка вие знаете резултата, ние всички знаем резултата, но сега, напоследък, този резултат изведнъж започна да се опровергава. Страшното е това, че едва ли Кевин Спейси ще се завърне. Тут, което е тъжно за мен. Практически беше смазан. Може да се каже обаче, че тази политическа коректност, която битува в Съединените американски щати, под някаква форма така степен спира свободата на словото и мисленето на актьорите, че наподобява малко на цензурата по времето на комунизма, който вие познавате тук. Вижте, при мен е, проблема при мен е следния. Това е държавата, която започна свободата на словото. Бъркли. Когато на всеки ще даваше възможност да излезе, да си го каже и да няма проблем. Всичките тези, които парадират точно за свободата на словото, са в момента тези, които спират словото на тези, които не са съгласни. За мен това е проблема. За мен не е проблема как се изказваш или защо се изказваш. И това е... Самия филм «Зелена книга» е направен точно за това. Да. Изключително близка история именно и с нашите реалности, исторически дадености. Но да поговорим за България малко. Как вие виждате, макар и от дистанция повечето време, развитието на българската индустрия от гледна точка на кино? Виждаме доста сериали, доста филми. Има едно определено събуждане в българско, особено в българското кино. Напоследък почва да излизат филми, които така, като че ли българското кино в един момент си е поело дъх и започва на едно... Помните 90-те години, нищо нямаш. Това беше една смърт на българското кино от една страна. Това беше точно този периодът от старото социалистическо кино, изведнъж се превръща в новото кино и търсенето на новото кино, липсата на средства. И аз мисля, че последните поне едно 5-6 години българското кино започна да се събужда. И аз... Честно да си кажем обаче, както го сравнявате, вие сте на, така да се каже, на топа на нещата. Имам конкурентоспособност. Имаме ли нещо, което е специфично наше, така че да може да бъде използвано и наистина да дигнем добро ниво? Определено. Кое е то? Кое е нашата сила? Първо, българина е изключително... Българина е откривател. Българина е генератор на идеи. И това ни е заровено дълбоко в ДНА. Ние сме хора, които сме много силни творци. Много силни творци. Българина може да фантазира и да си въобразява. Проблема е, че българина може да реализира по верния начин тези неща. И това е липсата на тази структура. Защото всеки се страхува. Един режисьор в момента в България трябва да прави всичко. Той трябва да се съобразява с всичко. Един актьор на днешно време в България е в 7 проекта едновременно. Абсолютно. Той няма време да се научи думичките. Той няма време да бъде професионалист и да влезе в това, което трябва да влезе, което е страшно тъжно. Е как ние може да влезем в една система и да се сравняваме дори с Европа за кино, при положение, че не са създадени условията, в които да се твори и да се работи. Маринов, прави ви чест, че казахте в началото на интервюто, че сте готов да помагате с каквото можете да изслушвате предложение, но вие ще участвате в български филм «Снимка с Юки». Кажете няколко думи като финал, какво да очакват зрителите. Това беше наистина сценарий, който ме грабна уникално, не само заради ролята, която ми бе предложена, но въобще като история, защото е история след оригиналния разказ. И аз трябваше да прочета разказа и да продължа в сценария. Уникална идея и това, което аз винаги съм споделял, че това не е сценарий и случка и характери на България. Те са международни характери, защото това се случва по цял свят и всеки може да си го преведе по свой начин. Това е едно универсално кино. Много благодарим. Финален блиц въпрос. Кой любимия ви български актьор? Апостол Карамитев и Наум Шопов. За нас беше чест да направим една размяна в движение. Така, да. Сценарий. Добре. Благодарим.